Георги, спри да се въртиш като шиле, бе. След малко излитаме. Извинете, може ли дъщеря ми да седне до прозореца, защото това нещо я успокоява? Моля? Ами, може би следващият път ще си купите билет до прозореца, за да седнете до прозореца. Ама вие сериозно ли? Слушайте какво, аз съм си платила, за да седна до този прозорец и хич не ме интересува кой как се успокоява. И също така, не ми идвайте с тези номерца тук да ми просите съчувствие, не сте улучили точния човек. Айде, чупката. Вие сте ужасен човек. Че кое ми е ужасното? Вие сте авантаджийката в случая и сигурно цял живот се надявате да ви минат номерата. Айде със здраве. Хайде, Ребека, тръгвай. Нахална работа са, бе, Георги. Такива усойници да не ми ги докараш в къщата, ей! Ja marš prionesi tam stoji to veče Da bях те убила да не плача вече Чуждите ги черпиш от най-доброто Докато с болката Sprechen Sie Deutsch, ja, guten Tag, Tag, Scheiße, ja, wunderbar. За много години! Снеже! Айде идвай на хорото, ма! Ще го изтървеш! Айде! Драги мама, честити мен ден. Веднагически ставай, Георги, гости ще имаме. Агнето ще вадим от пеща. Няма да ми спиш цял ден на този светъл празник. Ще те увърша като Гергьовденско агне, аз ти казвам. До 5 минути си станал или ще те пратя при Свети Георги да му правиш компания. Наглост. Мале, Снежи, здравейте, бе, сядайте. Ванчере, ти е жив и здрав именника. Снежи, благодаря ти. Айде на здраве за всички именници, да сте живи, здрави, прави и корави. Георги, кой ти каза да започваш да ядеш от агнето без разрешение? Говедо такова! Ставай веднага, много добре знам, че се правиш на умрял само и само за да не измиеш чиниите. Остави ги, преди една седмица ги оставих. Стоят и така един куп. На клетата ти женица сега, чини ли ще ми, ковчег ли ще мъкне? Какво да прави? Да те опявам? Няма как да стане. Същи като баща си, значи гътна се и айде. Мисля си, че всичко ще оправи. Няма бесовка, сега идвам. Значи, това става само и само защото стоя на компютъра до късно и само енергийни напитки ми пиеш. И ти което облече с тая малоумна блуза, бе, човек? Иначе тая трябваш да изгориш. И пак са те хванали пред блока да пушиш цигари. Не ме излагай, иначе и в опелото ще ме излагаш. На цветите днес и да го пливаш. Същия като баща си. Поздрави го! Колко пъти ти казах да не караш в колело без ръце, що ще се навреш под някоя кола. А то по-лошо. Плъсната магаре с каруца. За цялата махала за нас приказва. Иначе голямо си говедо. Сега кой ще ми чини ти у дома, бе? Майка ти мен ще ма кара. Аз си знаех, че не трябва да ти купувам колело, защото ще си начупиш главата. Как можа да ме оставиш с майка ти сам? Сега вместо твоя живот да тровиш, а трови моя. Виша, пак ме гледа злобно. Бе, ти що не каза, че толкова момичета ще дойдат да реват за тебе, бе? Да се бях постегнал малко, да се облека малко по-така. Гледай, какво става, майко? Въй, майка ти ми видя бирата, дръж. Да не изпиеш цялата, Кажи, Марио, идвам, стига си крещяла. Ах, бабе, казах ли ти да се обличаш по-дебело? Казах ли ти? Виж какво стана сега, тръщна се преди баба си. Ама то така стана, бабе, защото с гол кръце беше, нищо не ядеше и на телефона по цял ден стоеше. Поне аз да бях гъщала букета, бе, бабе, преди тебе, че то с това скъполи малки пенсиични ми се живее. Бабе, едно цвете ти донесоха, ма да го поливаше и... Въй, на бившия ти баба му дошла, баба ти стоя на тази нагла усойница, как ня и срам, бе.
Ей, сега ще я оправя тая дъртъско чубра, отивам след малко при нея. Ейде, бабе, дръжте я 20 лева да си купиш нещо от мене там горе. Айде, аз отивам на Kaufland, има намаление. Стояна, ела тук, ама. Беше много красива, да. Но не колкото мен. Първо, облечена си като Тарзан. Не знам кой те обличал, сигурно баба ти. Второ, не ми говори изобщо, защото ме заряза с нощ да ходя на купон сам. И се напих. Дано да си бафада заради това. Ама ще дойда там и ще те разкатая. Взех си кафе. Имам махмурлук. Дано да нямаш нищо против. Как да не мога да пия кафе? Баба ти. Майко, човек, знаеш ли кой е тук? Бившия ти. И реве, прави са, с крокодилски фалшиви сълзи. Ма тя баба ти го прави набързо. Мога ли да пусна любимата и песен? Я да я на снимка, бе. Чакай, мога ли да легна до тебе, бе? Мале, то много удобно, бе. Отде го взе това? Как така не мога да лежа до нея? Глупости. Добре, тръгвам си. Изгониха ме заради теб. Дължиш ми 20 лева. Беше много добра госпожа, да. Бяхте по-добре на живо. Как сте, госпожо? Бележка ви нося. От лекар. Трябваше да се представя, че ми боли стомаха, за да може да я измъкна тая бележка. Къде да я сложа? Ей тук до всички тестове, които не сте проверили и върнали ли? Това бял косъм ли е? То от тая злоба как да нямате бели коси? Поне там долу в ада няма да има на кого да викате. Да се надяваме. Само да ви кажа, нямам домашно. Не можах да ви взема цветя, защото всичките пари ги дадохме за екскурзия на вас. А вие какво взехте с екскурзия до горния свят? Поне да бяхте казали 2-3 дена по-рано. Айде, отивам на кафе. Той е за вашия час и без това е свободен. Няма да ми липсвате. Много ще ми липсвате. Изобщо няма да ми липсваш, моето момче. Тровиш ми нервичките, да ти кажа. И един хулиган по-малко. Така, дневника съм донесла. Ами днеска не си ми в часа, това ти пишат отсъствие. Да знаеш, важно е да присъстваш в часовете, защото знанията и там ще ти трябват. Но както и да е, ти си най-вероятно долу, не горе, защото си беше мръсен дявол и толкова много ме изнервише, че няма на къде. Но това е друг въпрос. Теста по английски ти нося. Ами да ти кажа, много е зле, трагичен, направо. Ти български не си научил, камо ли английския. It's a no for me, имаш двойка. Да, домашни имаш по-немски и по-френски. Искам ги в понеделник. Не ме интересува, ако трябва горе ще се явя, за да мога да ги проверя. И така, ще искам сега на майка ти някой лев за екскурзия и това го вземам за класната стая. Ехо, ученици, моля за внимание. Моля за внимание, тишина. Както се разбрахме вчера, ще имаме представител от чужбина. И не откъде да е, от Англия. Така че искам тишина, ред и дисциплина и да не се излагаме. Искам да сте много активни и да има ужасно много въпроси на английски язик. Разбрахме ли се? Hey class, say hello to Thomas. Thomas, this is my class, the best class. Хайде сега някой да го пита на колко години, откъде. Някой? Айде да не се излагаме. Даяна, питай го на колко години е. Не мога да повярвам просто. How old are you? Хайде не мога да повярвам. Излагация. Оле, Николаева, много е very beautiful в тая Лондон, бе. Дан Петрова, very много добре е тук. Такова, хайде да ходим да търсим тойлет. О, не, ще вземе да се лост някъде, after that, какво ще правим? Какъв лост, тойлет да търсим за смол нужда. Смол нужда ли, бе? О, айде, let's go да търсим, че на мен на бик нужда ми се ходи. Кой ми звъни по никой време пася, бе? Ало! Hello, това ли е the mother of Georgie? Моля, кой се обажда, бе? My name is Mrs. Николаева и аз съм the English teacher на Georgie.
И ви се кълвам, за да ви кажа, че ще имаме паренци среща и на понеделник. Ма на какъв език ми лафиш, бе? Ама плиз, да не ми говорите с такъв тон. Ейш, кукумицин, я да се научиш да ми говориш на чист български език и тогава да ми се обаждаш, а? Excuse me? Excuse me, тест на някой друг. Не на мене. Ще ме приказва тя на инджи китайски. Гарга с гарга. Oh my god, тази е crazy. Oh my god, не мога да повярвам, че finally my students имат abituration ball. The време flies fast and неусетно. Сякаш yesterday беше, когато бяха first class. Georgie, smile the camera, smile. Бе, защо няма фото? Нещо е празно. Oh! Але Петрова, това е моят най-амейзинг клас. 12 е the best class. Оле, ще края лъп, не мога вече да се държа. Имаш ли тойлет хартия? Thank you. Congratulations, class! Congratulations! Ама много very beautiful сте всички много. Hey, class! Come on over here да си тегнем photo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Woo! Oh! Let's do it again. 1, 2, 3.